Темата за търговското напрежение между Съединените щати и Европейския съюз ще коментираме сега в студиото с Веселин Илиев, главен директор Международно икономическо сътрудничество в Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Да започнем с един по-общ въпрос. Какво означават действията на Съединените щати спрямо водещите им партньори за търговските взаимоотношения в световен мащаб като цяло? Предстои ли ни нова епоха в търговията? По принцип, митата са един вид, един инструмент на икономическата политика на една държава и по принцип развитите държави имат по-ниски мита. Колкото е по-развита една държава, толкова по-ниски мита има. Особено когато става дума за суровини и материали с ниска степен на преработка. Защото се предполага, че развитите държави използват суровините и материали с ниска степен на преработка, за да добавят стойност и да продават изделия с по-висока добавена стойност. Тоест, практиката на развитите държави е да има нулеви мита за суровини. Дори има държави, които имат програми за насърчаване на внос, които разпространяват информация, анализи, проучвания, подпомагат намирането на партньори. В Европа има две такива държави с структурирани държавни институции, Холандия и Швейцария, където съвсем общодостъпна информация с ценна, която и ние ползвахме до неотдавна. Извън Европа това са Корея, Китай има интерес, много интересни програми има Китай всъщност, макар че те са по малко по-друг начин структурирани. Но като цяло, това, че една държава налага мита, би могло да значи, че се опитва да подпомогне вътрешната някакъв отрасъл или някакво производство. В краткосрочен план това би могло да помогне, в дългосрочен не. Само, че в случая с САЩ и митата върху стомани и алумини, аз не мога да видя какво точно ще помогне, защото ще се запазят някакви работни места, т.е. няма да се преструктурира някакъв отрасъл. Многократно си говорим България колко е зле, защото не преструктурира това или онова. Сега американците тръгват по нашия път. Обаче това е един от проблемите. Това, че тяхната металургия няма да се преструктурира. Другия проблем е, че редица техни производства, които ползват тези суровини, всъщност ще се оскъпи тяхната продукция. И на практика тези мита ще ударят конкурентоспособността на някои американски производители. Глобалната конкурентоспособност. Т.е. позитивният ефект няма да се прояви, напротив, даже има негативност. Дългосрочно е негативно със сигурност. Бих дал един такъв пример за любимата ми тема селско стопанство и субсидии. 1984 година Нова Зеландия предприема действия за премахване на субсидиите върху селско стопанство. Това е малко известен факт. Обаче преди 2-3 месеца, 2 месеца да кажем, Европейската комисия съобщи, че са финализирани преговорите между Европейската комисия, между Европейския съюз и Нова Зеландия за либерализиране на търговията, включително либерализиране на търговията с стопански продукти. Тогава излезе едно интересно число. Нова Зеландия има положителен търговски баланс с стопански продукти с Европейския съюз. Над 2 милиарда долара. И като се поразрови малко човек, разбира, че в Нова Зеландия на практика от 1991-1992 година няма абсолютно никакви субсидии. И въпреки това? И за това са станали най-конкурентоспособните в света. Всъщност да, за това. За селското панство. Малко известно е, че допреди да станем членки на Европейския съюз, голяма част от сиренето, кашкавала, че дори и киселото мляко в България се правиха с новозеландско сухо мляко. Да поговорим за отношенията между Европейския съюз и Съединените щати. Обратими ли са процесите? Може ли все пак в следващите седмици или пък месеци да се стигне до някакво споразумение между ЕСА и Съединените щати? Предстои сега и среща на G7 в края на седмицата? Краткият отговор е да. При това нещо може много бързо да се случи. От американска страна това може да се случи, тъй като решението на Тръмп не е нотифицирано на Световната търговска организация. Това може да се едно решение на Тръмп, просто утре се събужда и казва,
И така, от европейска страна, митата, които се въвеждат, първо, те не са нови мита, а всъщност се възстановяват мита, които има временно намаление по повод на еди какво си. И това е нотифицирано пред Световната търговска организация. А Световната търговска организация никога няма да възрази за намаляване на мита. Напротив, това е една от основните цели. Тоест, според мен, един такъв обратен процес би могъл да отнеме много по-малко време, отколкото въвеждането на мерките. Интересното е, че подобни неща се случиха и с Канада и с Мексико. Канада е много по-зависим от американския пазар, колкото Европа, Европейския съюз. Въпреки, че САЩ също и от Канада внасят страшно много суровини, като започнат дървен материал за всичките им дървени къщи. Нали, знаете, в САЩ не се строи с тухли и с железобетон. Шистов нефт, руди и какво ли не още от Канада се внася. И това ще се оскъпи. Защо Европейския съюз обаче във времето, в което имаше на два пъти, така им беше даден крайен срок, в който може да преговарят с Съединените щати, не успя да договори взаимоизгодно споразумение за търговията? Кои бяха, така да се каже, пречките, спорните моменти, по които Европейския съюз не искаше да отстъпи? Има детайли в тези преговори, които аз не знам. Вероятно, не са много хората, които ги знаят. Но като че ли поведението на Доналд Тръмп малко поизнерви политиците в света и тази непредвидимост някак си Европа каза, айде стига вече. И наблюдава се един процес на еманципиране. Разбира се, това няма да остане безнаказано за Европа, защото от гледна точка на сигурност, например, Европейския съюз е силно зависим от САЩ. По-интересен за мен е въпроса как така Китай успя, с какви инструменти Китай успя да, според мен, да отложи. Да, все още няма конкретно споразумение. Търговската война с САЩ, но нека все пак да имаме предвид, че Китай е основният държател на американския дълг, който е огромен. И може би един внимателен анализ на китайските инвестиции в САЩ би ни подсказал защо се е случило така. Защо Китай успяха, какво са отстъпили. Сигурно са отстъпили. Сега предлагам да включим един коментар. Европейския съюз няма да бъде толкова засегнат от решението на Съединените щати да наложат мита върху вноса на стомана и алмини, тъй като най-големия вносител на стомана и алмини в щатите е Канада, след което са Мексико, Китай и Австралия. Чак тогава е съюза. Това каза в ефира на Бизнес Старт Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Вижте още. Най-вероятно ще блокира световната търговия и ще намали стокообмена между страните, което съответно ще намали производството и ще доведе до намаляване на световния растеж. Според вас достатъчно ли е Европейският съюз да пусне иск срещу в Световната търговска организация срещу тези мита, при положение, че Канада и Мексико до този момент въведоха реципрочни мерки, т.е. те наложиха вече мита върху стоки, които са на стойността, която те ще изгубят от щатите? Аз не съм убеден, че наистина това е правилната посока и ми е трудно и да коментирам такива световни събития. Но САЩ наложиха мита на вноса на стомана и алумини. 25% за вносната стомана и 10% за вносният алумини, което повишава цените на вносните суровини, цените в САЩ всъщност, и което би следвало да намали, нали, така, дела им на продаване на тези стоки в САЩ. Но Европейския съюз не е толкова засегнат, тъй като на първо място най-големият вносител в САЩ на стомана и алумини е Канада, след това са
Китай, Мексико, Австралия и чак след това Европейския съюз. България пък почти не е засегната от тези мерки. Основните вносители най-вероятно, най-вероятно са скандинавските страни, на стомана и Аумии. Ако, може би по-скоро става въпрос на така, въпрос на чест и на правилна политическа реакция, защото когато една страна наложи такива мета, практиката е реципрочни действия в същия размер да бъдат налагани от другите страни. Но според мен трябва да се, да се води диалог, разговор и да се направи, да се вземат правилните решения, защото ако Европейски съюз наложи мита върху стоки, които се внасят от Съединените американски щати, най-вероятно Съединените американски щати ще продължат с действията си и ще наложат мита върху други стоки, това, което се говори върху вноса на автомобили и резервни части за автомобили, което вече ще бъде така пряко засягане на интереса на Европейския съюз, защото Германия, Франция, Англия, а и България индиректно ще бъдат засегнати от едни такива по-високи мита за автомобили и резервни части за автомобили. Вас също искам да попитам какъв ще бъде ефекта върху България от тези вносни мита, които Съединените щати наложи. Абсолютно съгласен съм с господин Иванов. Ние сме, познаваме се, разговаряли сме по различни теми на различни места. Факт е, българският износ за САЩ на стоманени изделия има тенденция към спад през годините, но се движи между 3,5 до към 4 милиона долара годишно. Тоест, нещо, кой знае какво необичайно. Нали, в метеорологичните предприятия обемите са много големи. И това не е нещо, кой знае какво, което би могло да ги засегне. При това става дума за стойността на продажбите. Ако се пренасочат някъде другаде тези количества, дори да са с малко по-неблагоприятни условия, не става, мисълта ми е, че не става дума за 4 милиона долара загуба. Какво става обаче, ако се насочим към мита върху вноса на автомобили, автомобилни части? България се развива доста добре в автомобилната индустрия в последните години. Това дългосрочно, да. Това ще има някакъв ефект. Както правилно господин Иванов каза, косвен. Защото ние не изнасяме автомобили за САЩ, но изнасяме много компоненти, които отиват в японски, европейски и други автомобили, които отиват за САЩ. Не знам до каква степен в САЩ се внасят среден и нисък клас автомобили от Европа. Според мен, доколкото познавам практиките в САЩ и някои от фирмите, те по-скоро се сглобяват там на място. Тоест, високия клас автомобили са тези, които по-скоро биха пострадали. Европейски автомобили. България не изнася чак толкова много за такъв висок клас автомобили от една страна. Нали, не е чак такъв доставчик за високия клас автомобили. От друга страна, купувачите на такива автомобили те държат да си купят Ферари или Мерседес, седи каква си класа. Просто заради марката. Заради престижа. И едва ли някакво скъпяване, което ще бъде в рамките на 3 или 5%, ще ги спре да купуват. Ефективен лост ли са митата на Белия дом, в частност на президента Тръмп, за да постигне по-добри търговски споразумения с партньорите? Не. Категорично. Няма да може да ги притисне по този начин. Не виждам какво ще постигне. Отговорът на Европейския съюз, нали, видяхме списъка какъв е. В основната си част това са стоки с крайни стоки, крайни продукти. И така, от моя гледна точка, доста по-разумно е да ограничиш вноса на крайни изделия, което отваря ниша за националните производители, отколкото на суровини. Тоест, това, което направи Европейския съюз, действията на Европейския съюз едва ли ще ощетят европейските производители, докато действията на Тръмп може да помогнат на металурзите, но ще ощетят други.
Да намесим и темата Иран, оттеглянето на Съединените щати от иранското споразумение, санкциите, с които Белия дом заплашва европейските компании, ако продължат да правят бизнес с Иран. Европейския съюз задейства така наречения защитен механизъм, но виждаме, че някои компании нямат доверие в него. Тотал, Пежо, Ситроен официално обявиха, че се изтеглят от големи инвестиции в Иран. Тук има два фактора. Най-напред, фирми, които оперират в Иран, но не в САЩ, общо взето няма кой знае каква заплаха за тях. Но големи фирми, които имат огромни инвестиции в Иран, в САЩ, да не говорим, че Тотал, примерно, има пъти по-големи инвестиции в САЩ, отколкото в Иран. Защо да рискува да си загуби инвестициите в САЩ? Вярно, Иран перспективно, интересно, маржа е по-голям. Нали? Иран е тема, по която много може да се говори. Изключително перспективен пазар, според мен. Така че позицията на Тотал е разбираема. Нека да си представим, че, да кажем, американците започват някакви действия срещу Тотал, и блокират някакви активи техни за 2-3-10 милиарда и тези активи не работят. Значи само от загубата на неработещите активи Тотал ще загуби толкова много, че ми се струва да предприема някакви други действия. От една страна показателно е това, че Европейската комисия задейства клауза, позволяваща фирмите да се защитават. От друга страна също на мен ми направи впечатление. Буквално два дни, след като санкциите станаха окончателен факт, Европейската комисия организира посещение на виден на комисар, не мога да се сетя името в момента, в Иран, с бизнес делегация. Това ще бъде края на този месец. По време на панаир за металообработка и машиностроене, ирански панаир. Обикновено в такива делегации, от опит знаем, защото сме участвали, има там ограничение 30, обикновено до 40 фирми европейски, защото не може около комисаря да има тълпа някаква. В този случай няма ограничение на бройката. Тоест, Европа казва, стига вече. Германия има 62 банки в Иран. Ефективен ли е този механизъм, който приложи Европейския съюз, защитен механизъм? Ако се възползват компаниите от него, в крайна сметка могат ли санкциите на щатите да им навредят? Не мисля, че е особено ефективен. Не виждам механизма, по който някакъв съд извън САЩ би могъл да накаже, образно казано, да санкционира, да осъди американското правителство. Не мога да си го представя как. Може би има такъв, но аз не знам. Стана ли неефективна Световната търговска организация в последните години? Търпи изключително много критики за това, че не е така достатъчно сурова спрямо някои страни, например Китай, които субсидират определени големи сектори, по този начин печелят търговски предимства. И ето, че в случая с така наречените търговски войни, всъщност тя няма по какъв начин да реагира. Правилата на Световната търговска организация остаряха. Механизмите също са мудни. Те дори в някои случаи са по-мудни, отколкото на европейската бюрокрация. Действително, дали, преди време Българска стопанска камера беше контактна точка на Международния търговски център Женева, структура на Световната търговска организация, която се занимава с фирмите. И така, още тогава се дискутираше, че има някои процеси, които се нуждаят от уреждане по друг начин, с други механизми. Но сега нуждата е още по-силна, защото концепцията на Световната търговска организация, че либерализирането на търговията подпомага развитието и на по-слабо развитите държави, всъщност в момента се злоупотребява с тези принципи. И то се злоупотребява от много държави. Например, Китай използва статута на африкански държави, на най-слабо развити държави и през тях чрез свои инвестиции успява да вкара в Европа стоки, които са с произход Азия. Нали? Не само Китай, защото Китай стана скъпа държава. Китай още от май месец 2010 година
минималната работна заплата е по-висока от българската. Но има други инструменти, с които се насърчава местното производство, като се започне от енергия. Те нямат акцизи върху горивата, например. Горивата им са по-евтини. Има държавни компании, които осигуряват каргопревози до Тунис и до Марокко от Китай, където складовете лесно стигат Европа. И редица други. Банково финансиране при условия, които не са пазарни. Такива са инструментите. Темата за така китайската инвазия по повод инвестициите и търговията също е доста интересна. Вече много европейски политици, експерти започнаха да предупреждават дори за заплахи за националната сигурност във връзка с капиталите от Китай, които влизат. Но това е съвсем друга тема, която можем да коментираме друг път в студиото. Благодаря ви много за този коментар. Благодаря.